Също така Вежди Рашидов беше да провери пък нивото на културата. Дали да дава пари за култура, за тази култура или... За тази култура или за някоя друга култура. Имаше и други министри и между другото повечето от тях бяха придружени с половинките си, които явно инспектираха нивата на съблазън на въпросното събитие. Те бяха, както видяхме, доволно високи. Много бляскава, ти самата беше много, много хубава. Много бляскава беше премиерата. И успяхме да вземем един блиц. Много странно, толкова много хора. Дайте да видим кого интервюирахте в крайна сметка, колеги видео. Лъв онлайн или офлайн? Боже, какъв е това въпрос? Навсякъде, постоянно. Включен, изключен, нет. С кого? С който падне. А, не така. Търсете се и се намирайте. В нета или не, то си е ваш избор. Последно, какво ще пожелаете на половинката си за новото й предаване? И на добър час и желая успех. Да се развива в телевизията или онлайн? В телевизията, онлайн и вкъщи също да не забравя да се прибира. Какво искате от нея най-много? Тя ми дава всичко необходимо. Успех. Да продължава все така. Дано. Благодаря. Много мило наистина и на вас ви благодаря и на Захари също, но така другите звезди не поискаха ли да говорят или много бяха така забързани за премиерата? Те май нямаха търпение да видят филма. Не знам как ти се сториха на теб. Аз нямам търпение да ми кажете какви бяха другите светски новини през седмицата. Имаме и снимки и предлагам една по една да виждаме снимките и да ми казвате какво се случва. Имаме снимки. Някои от тези събития не бяха за видеокамера. Mm-hmm. Започвам с едно такова. Тази седмица беше, как да кажа, премиерата на първия хит на Лилия Векилова. Знаеш ли коя Лилия Векилова? Дъщерята на Дони и Нети. Дъщерята на Дони и Нети, която за радост на най-големите си фенове, мама и татко, проплака в родилния дом на 28 март, само ден след деня на театъра. Да има жива и здрава. Да има жива и здрава. И талантлива и готина. Този концерт родителите го очакваха на 12 април, между другото. Но добре, че детенцето реши да подрани, защото Дони се беше зарекал, че на 12 април, деня на космонавтиката, няма как да я кръсти, освен Гагаринка. И радвам се също така, вероятно е бил абсолютно умопомрачен в деня на раждането, защото не е осъзнал факта, че на този ден е родена Леди Гага. Тогава Лилия цял живот щеше да мечтае да се е родила на 12 април и да се казва Гагаринка. Ще е хубава и умна със сигурност. И ами дано да е, дано да е хубава като майка си и талантлива като баща си. Да, дай Боже. И Дони не е лош. Следващата новина. Следващата касае новия албум на Мариана Попова. Ако си спомнеш, при няколко години в Холивуд имаше един филм, който се казваше «Предай нататък». И основната идея беше да направиш добро на трима непознати за теб хора. И явно това е решила и да направи Мариана Попова, като покаже челния си опит на моите музикални дарования, които в България, както става ясно, ето едно току-що се излюпи в семейство Векилови. И тя събрала в столичен клуб доста видни и невидни люди, знани и незнани. Най-вероятно, може би, повечето от тях са това са кадри от най-новия клип, който е с Орлин Горанов, дуето парче. Един от дуетите, които Те са 9 дуета от общо 11 парчета. Все така се казва парчето и вътре в него ще видим със сигурност доста кадри от най-значимите събития, които се случват и са се случвали най-по-скоро в държавата ни. Компания на Мариана на сцената правеше Миро, който току-що видяхме, в един ослепително бял фрак и блондинската си коса, който пък много контрастираше с нея, която напоследък се е върнала към афроприческата си от парчето «Можем пак». И може би най-милата изненада за нея беше нейната племеница, която според мен около година и половина се клатушкаше много симпатично, докато вреше към сцената с... Не е нейната дъщеря, нали? Не. Определено не. Нейният съпруг Ханес, разбира се, беше там. Според мен има... Хубаво е, че в крайна сметка успяхме да видим всъщност и Искрен Пецов, който така малко по забраната му осанка напълни пак за себе си. Нищо, че скоро имаше също промоция на албума си. Двамата изпяха още едно парче. Много звезди, много музика. Да признаем, че много. Не ни е липсал Димитрова беше също, да. То ли? Сега да бъдем откровени. Латино партизани със сигурност. 1 април беше вчера. Има ли какво още да кажем?
Има още какво да кажем. Минавам съвсем набързо, че имаше пожар на улица Раковска тази седмица, защото докато политиката беше в киното, учениците бяха на театър. И не от любов към Стайнбек, защото беше премиерата на Замишките и хората, защото двама секс символи бяха в главните роли, именно Асен Блатечки и Калин Врачански. Наистина, само така претичвам през това събитие и искам да отбележим премиерата. Тя ще каже за нещо много по-културно. От някаква театрална премиера. Всъщност, премиерата беше на една нова хранителна добавка, която беше представена вчера в 5-звезден Софийски хотел от плеймейката Николета Лозанова, която показва, че има и други познания, освен дълбоко анатомични, които проверяват дали Валери Божинов се радва на добри сливици в нощни софийски клубове. Интересното беше, че въпросната хранителна добавка, добавка самото име подозрително напомня за кръщелното името, което е записано в кръщелното на знойната хубавица, която се появи в шармантна бяла лятна рокля, макар че имаше температура, нали, както всички се опитаха да ни убедят. И се получи едно стопотворение от доста изискани мъже в костюми, очевидно доста богати, които искаха да се снимат, да се снимат нон-стоп с нея, да. Като я пощипаха доста елегантно по знойната тълце. Хранителни флиртове. Да. Лоши неща няма да говорим. И, да. И, точно сме на темата. Според вас, какво става, ако фамилията ти е Бомбонева? Живот... Това е някаква шега, да се върнем на 1 април. Не, шега. Циркулира и смелиното пространство и моля ви, кажете ми за Бомбонева. Тази Бомбонева. Да, чисто ново явление в светската джунгла, но не може да се казваш Бомбонева и цял живот да не ти казват Бомбон, да потичват за теб, да се облизват по теб. Но пък е хубаво, че тя изглежда като бомбон, наистина виждаме кадри, това е може би от рождения ден на въпросната дама. Вероятно има и съответно някой и такива изкуствени подобрители. За бомбон говорим, нали, все пак. И аз се запознах с нея тази седмица, защото какво тя... Какво се занимава тази светска личност? Снима се. Снима се. Главно се снима. Да. Има цех за сладки. Бомбонева се появи в компанията на един футболист. Колко странно. Много, ако се казваш Роналд, какъв може да си, освен футболист? И те двамата явно така ще ни радват като светска двойка, защото пиарите вече плъзнаха информация из медиите за тях, как празнували рожден ден на фона на Алисия. Роналд Донев. Да съм подготвена. Алисия им е пяла, но не на ушенце ми, на кръченце, понеже така се е развълнувала, че си е събула обувките. Може би зрителите видяха снимки от това, за да бъде така по-стабилна в извивките. И с това, мисля, че съвсем достойно светско събитие, можем да... Да бъдем ние стабилни с времето. Благодаря ви много, момичета. Ще се видим отново следващата събота с много светски новини. Това бяха светските събития тази седмица, докато минавахме по червения килим. Дойде време за следващата ми гостенка. За нея мога да кажа страшно много неща и все ще бъдат хубави. Но най-точно мога да опиша с картинка, затова моля видео. Много добре изглеждате. Много сладка лилава шапчица има. Просто идвам да оправя аванс за платите и нататък. И ходих да подавам това, защото някои фирми са събрани на една улица и няма... Много сте красива. Вие сутринта станахте и си направихте туалет. Много приятно. Не съм доволна и аз от центъра, нито пък желая удобствата му условията. Кажете, вие ще си смените ли номерата тази година? Аз искам да се върна там, откъдето съм дошла, от покрайнините на моя дом е по-скъп, когато е беден, не с такива изискани удобства и условия, не живее никой. И въобще липсва живота на едно общество, най-официално. Пред мен или останалите, ако тръгнем така да се ангажираме, амбицираме, то Западна България и областта, населението много е прецизно и липсва. Изморено, изтезавано, свободи, разлика няма. Дали съм аз или останалите, въобще в моя район, където са от подлеза нататък. А вие с какво се занимавате? Аз се занимавам касиерс на реклама София, магазин София и въобще. Хората са стигнали до заешки трохи, плюс ще останат чисто голи като манекенските куклите и нататък въобще. Имат много като манекенки. Да, поръчки, заявки. И аз Петрова представям, защото той много работи, а пък няма нищо пред него, нали? Да. Е, това е истина. Е, фанала е радиацията. Може ли да ви попитам един въпрос?
Каква? Доволна ли сте от работата на новия главен прокурор на България? Студено. Много. Колко градуса? Еми, гор има, няма минус 2-3, може би до 10. И приятелите правят снимки. Това е Мария Силвестър. Да. Много ми е приятно. Нямаше как да опиша всичко, което нали, си мисля и аз и предполагам зрителите за теб с думи. Затова се върнахме назад, защото всъщност твоята така журналистическа кариера започва именно в TV7 преди... колко сигурно, 5-6 години. Да, нещо такова. Аз спомням, че като те видях за първи път и си казах, това момиче е напълно откачено. И аз така, като се видях за първи път на екран, си казах, боже, нещо се случи тук много сериозно, но то вече се отприщи и нямаше накъде. Просто и аз не знаех, че така ще се получи, но то стана. Както така, винаги съм се питала, работили сме и след това с теб, по какъв начин привличаш ти лудите хора? Около те винаги има пияници, ненормални Диди, хора, аз това, заспали го разбирах, на улицата, миличка, припаднали. Аз това, ако го разбирах как става, преди ставаше без да има камера около мен, просто някакво много хубаво стечение на обстоятелства да се получи, че взеха, че се появиха някакви камери, хората ме озаптиха в една телевизия или озаптиха е силно казано, но просто ме вкараха в една телевизия и всичките тия филми, които ми се случваха на живо по улиците, започнаха да се филми. И никой не ми вярваше за това, защото то звучеше фантасмагорично. Просто то в един момент намери израз в телевизията, в един формат, който на мен ужасно много ми хареса. Който впоследствие развих и съм много благодарна, че ми се случи. Падал ли си в някакви по-екстремни ситуации? Пияницата напада, арестувате полиция? Да, гониха ме с една секира, едно ромче, малко ромче. Имало е такива ситуации, обаче точно това на мен ужасно много ми харесва, защото аз харесвам да се движа по ръба и за мен самата тогава е огромно предизвикателство. Аз харесвам, когато не знам какво да очаквам от човека срещу мен, но не е само това, харесвам, когато всичкото това има положителен резултат в крайна сметка. Когато всички се усмихнем и накрая разберем, че всичко е купон, забавляйте себе хора, живота е прекрасен, по-добре да му се кефим. Винаги съм се питала дали това е крайната ти цел като човек, който все пак е някакъв медийно лице, защото знам, че понякога си доста социална, въпреки че всичко, което казваше така на шега, спомням си имаше един репортаж с едни дупки по улиците и ти седеше там и се печеше с едни слънчеви очи. Казваше, спагиол. Дайте. За спагиол, за спагиол ли става въпрос? Да, да, именно. Виж, сега съм установила, че всичкото това, разбира се, е един образ и начин, по който мога да кажа нещата, които ме вълнуват, тъй като всички така или иначе се изразяват за тези проблеми, социални или каквито и да било други. Те са прекалено сериозни. Моя начин, просто открила съм си начина, по който мога да го правя по най-добрия възможен вариант за мен, е да казвам тези неща под формата на майтап, на смешки, на това поведение просто ми харесва, за да се изразявам. Ужасно много ми харесва, то не е лесно. Искам да ви кажа, че положението е сериозно. Когато се случат 1-2 месеца да не се изразявам, почвам да се изразявам вкъщи. На Силвестър също никак чакай, не му е лесно. Чакай, това се случи вече една година. Изобщо, от една година те няма ти изчезна от те. Покрих се. Горкия Силвестър. Горкия Силвестър. Питайте го, какво му е било една година. Наложи се да снима домашни видеа от трябваше такова естество. Трябваше да ги донеса, но просто не стават за телевизионен формат. Не, нямам предвид, че са някакви такива, които не стават. Просто не са за тук. Както знаеш, трябва да се пипнем, да се барем, да се направим красиви. В следващото видео се пипнала, барнала и така нататък. Предлагам русопърче ли си? Да, много готина мацка. Да, съм да го видим. Русопърче. Доволна ли сте от работата на новия главен прокурор на страната? Доволна съм от сега от днешната власт, че миналото станахме просици. 15 години станахме просици, продавам си картичките от вкъщи и книгите от библиотеката. Ама ме пращат. Седесарите ме пращат, иди при БСП-то. Реках, от БСП-то ги купих, а сега от вас няма кой да ги купи. Цял ден хода не мога 3 лева да изкарам. Кой е виновен сега за това? Правителството, седесарите, дека им гласувахме доверията за 15 години, ни направиха всички пенсионери просици. И аз съм от СДС. Тази дама не е от СДС. То личи, че си седесарка. Посиняхме и отвътре и от... СДС. Защо си от СДС? Студено, нали? Студено много. Защото не разбира какво е СДС. Като видя синьо знаме и ми се дига кръвното. Студено. Много е студено. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. Браво, бе, седесарке. Браво, седесарке. То личи, че си от СДС. Ти как се казваш? Мария се казвам аз. Аз съм Тони. Много ми е приятно. Ти с какво се занимаваш? С нищо. Ма какво правиш по цял ден?
Защото ми стана лошо от студа. А що си навънка? Защото много студено. А знаеш ли го новия прокурор на Република България кой е? Да. Кой е? Кой е? Новия прокурор на Република България.